Въпросът е, че тогава не вярвах. Бях толкова, нали, безразсъдна. И сега ме е страх, като си помисля, че има много хора, които не вярват и се на моето места. Да. Правилно. И се чувствам по-силна, много ме мраза това чувство на страх, вибрации. Усета ли се, че там гледам вече нищо да не правя, защото каквото и да направиш от страх, то не е готово. Знам каква е противотровата и просто живея, за да я показвам. Да. Какво ти помогна? Къде беше? Каква е твоята противоотрова? Ами това, че се обърнах вътре към себе си, отворих вратата на свободния избор. Повярвах си сама на себе си. Това, което преди ми беше забранено да правя. Кой ти забрани? Този, който бях, как беше, назначила за мой терорист. Кой го назначи? Аз му дадах правото да ме смачка. Разбира се, в името, нали, на децата, на семейството, аз бях готова да изтърпя всичко, но в един момент си дарах сметка в името на семейството, на децата, аз не трябва да търпя такива неща. А в този личен пример, в името на... Да. Има ли го твоето име? Да, аз тогава, буквално като трябваше да нареда деца, кариера, партньор, себе си, сещаш ли се това? Аз бях винаги на последно место. Ма как партньорът, след това децата, след това работата, да, може би аз Религиозно да поставим себе си на последно място. Религиозно да поставим себе си по традиционен начин на последно място. Нещо, което се е възпитавало поколения наред за ценност. Да поставиш себе си на последно място. Много накриво хората са разбирали поезията на хората. Нали, като Ботев, като Яворов, като Вапцаров. Много накриво. Просто си ги разбират както има удобно, папагали там говорят някакви фрази, дето въобще не са адекватни. Но музиката, нали знаеш? Но да, въпросът е, че аз съм отговорна за това, което казвам, а не за това, което ти разбираш. Да. Да, така е, съгласна съм. И бих искала да те попитам, имаш ли момент, в който си приела емоционалното рисуване за метод, който работи, който ти е дал момента за осъзнаването за себе си? Да, още първия ми, когато просто само ми каза да хвана фломастрите с двете сърца, аз бях такава, аз само с дясната. Да почна да рисувам, нали, тази свобода, защото аз винаги съм била такава, нарисувай го това, ама да бъде листо и да се познава от 10 км, че е точно листо, а не перо. Нали, трябва да си перфектен. Самия факт, че ти ми даде просто да рисувам и не е нужно да е нещо дори и да е перфектно пък най-малкото, нали. Това може би очакват и другите хора, нали, като им кажеш рисуване, да нарисуваш нещо, което прилича на това, нали, да мога кажеш, това е цвете. Да, влезе в шаблон. И оттам директно при мен се пречупи цялата представа, че ти мога да рисуваш просто е така, може да рисуваш дори с лявата ръка, може да не виждаш какво рисуваш, но то всъщност означава. И там, навлизайки повече, нали, с символи, цветове, мене ми преобърна корено представата за рисуване, за живота, за нещата, за това кой какво си представя, очаква и всъщност е. Разбираш ли? Абсолютно едно такова като торнадо.
И много ми беше интересно, нали, като го споделих там с моята. И при нея беше така, ама не се очаква да рисувам листо като листо. Че то е много интересно, че то може да си рисуваш какво? Не, какво си. И вече ти начина, по който го виждаш, нали, и показваш и другите, и според мен става интересно и аз съм убедена, че след 10 години ще има децата сега, които са деца, нали, пораснат, и те ще правят, нали, примерно рисуване без ръцете. Примерно нещо ще измислят по някакъв начин да разчупват това, защото ти поде едно нещо като все едно, хайде да пишеме поезия, без да можете да четете и да пишете всъщност. По този начин е рисуването, нали, емоционалното рисуване за мен не е нужно да рисуваш, нали, емоциите там. Даже емоциите е слабо казано, то ти е цялото съзнание. Травми, ти изкарваш тези неща по някакъв начин, нали, всичко подсъзнателно, там, дето не очакваш, нали, съзнанието да ти го нарисува и ти да го виж такова, каквото е. То не е такова, каквото е. То е по друг начин. Мен ми е много интересно. И е много такъв труд твой, според мен е смисъл. Труд или усет да го измислиш. Който те първо аз усещам, че се разтакова. Аз не случайно исках да имам първата книга, разбираш, за мен е важно, защото аз имам интуиция най-малко. И знам. Ще продадеш за милиони след време. Да. Трябва да я подпиша. Трябва да я подпишеш, да, задължително. И да напишеш, че първата книга е много важно. Да. Ти още колко имаш, трябва да я преиздаваш скоро. Да. За мен пък движението и начина, по който ме научи да си слагам корона. Не е така, че да ми падне назад. Да, много е важно да не си гълбата. Не е така да се навеждам и да си рова с носа в краката. А така ясно, целеустремено, с една 10 килограмова корона на главата си. Тя няма леки корони, тежки са короните, буквално. Да. Те не са корони иначе. Да. Не, защото има представата на момиченцето, слагаш корона. Да, тя е пластмасова. Можеш така да правиш с нея. Да, защото е пластмасова, нали? Да. Не е истинска. Ама автентичността не е пластмасова. Да. Дори те, примерно, те са много финни. Има състезание, има винаги мис гимнастичка и те са много фини, нали? Не са тежки такива корони, но и те са тежички, да така, не са като така да си дяснеш главата, да си вирнеш, ще падне. Няма как да не падне. И аз това съм научила, че тя не е толкова важно да ти е отвънка и да се вижда, колкото да живееш с идеята, че тя ти е. Да я носиш в ежедневието си, да спиш с нея, да се събуждаш с нея. По този начин се носи тази корона. И съответно всеки си я има. Даже като си спомням, че децата играхме и едно момченце, Това за лагерите говориш? Да, за лагерите, едва ли не. Изрази, много малко така, аз съм момче. И викам, какво момчета не могат да носят корони ли? Крале има ли? Да, какво е това? Но както има кралици, така има и крале, принцове, принцеси.